Няма. Супер сте. Добър ден, благодаря ви, че сте тук, че имате желание да научите нещо допълнително по тема, която традиционно през годините вълнува хората. Всички се познаваме, но тъй като срещата се записва, ще кажа, че се казвам Теодора Пенчева, лекар съм в СБР Здраве Банкя. Инициативата "Как да остаряваме красиво и щастливо" се провежда на доброволен принцип вече почти година. Тя се ползва с подкрепата на район Банкя, Столична община. Вдъхновена е от идеята през разговор по теми, които представляват взаимен интерес, всеки в личен план да може да изведе своя отговор на въпроса как да остарява красиво и щастливо. А, в общ план беседите, срещите, разговор да бъдат своеобразна платформа, в която, споделяйки знания и опит, всеки да могат да се набележат насоки за нови, по-ефективни решения, как като общност да остаряваме красиво и щастливо. Форматът на беседите включва представяне на актуална информация по предварително зададена тема в продължение 10-15 минути, след което 45 минути отворен диалог с всички участници в беседата и накрая 5 минути свободен разговор на тема разни, свързани с как да остаряваме красиво и щастливо. А, Тъй като темата за красивото и щастливо остаряване е по-голяма от медицината, всеки, който мисли, че с своите знания и опит може да допринесе за разширяване и обогатяване със съдържание на тази тема, е добре дошъл да представи той предварително избрана от него тема, като за да бъде максимално полезна а, представената първоначално информация, е хубаво и аз ще следвам точно този алгоритъм, тя да бъде с няколко акцента. Защо конкретната тема е важна? Какви са възможностите за оптимизация, предизвикателствата, бариери за нейната реализация, бъдещи насоки за развитие и практически примери за ефективни работещи решения, достъпни на територията на страната и в частност в нашия град. За тези, за които темата им представлява интерес, но по някаква причина не могат да дойдат. Правим усилие да дадем възможност за онлайн свързаност. Много ви благодаря за позитивното отношение, за търпението, Надявам се в следващите беседи те се организират принципно веднъж на един месец. Избрали сме си последния вторник на всеки месец, деня 4:30. Следващия път тези технически предизвикателства да бъдат изгладени. А, Темата да даваме възможност през онлайн свързаност на този етап от желаящите да се включат като слушатели, когато ние самите технологично напреднем и придобием повече умения, ще можем да моделираме среща, така че да задавате въпроси, да отговаряме. Това изисква едно техническо умение, което ние нямаме в нашето ежедневие, но ние искаме да се развиваме като в живота. По отношение на днешната тема, тя е посветена на остеопорозата. Избрахме си тема остеопороза и активен живот, път към здрави кости и пълноценно ежедневие. Остеопорозата е хронично прогресиращо метаболитно заболяване на костната тъкан, което има мултифакторна етиология, сложна патогенеза и сравнително оскъдна симптоматика, клинична, до настъпване на фрактури. В основата на заболяването е нарушено равновесие между процесите на изграждане и разграждане на костта в полза на разграждането, а, при което нейната чутливостта на костите се повишава и в крайна сметка нараства риска от фрактури. А, в международен план има консенсус, че един от а, ключовите
подходи за профилактика и управление на това заболяване. Това е активният начин на живот, като дефи... той в съчетание с рационална хранителна диета и при необходимост възможностите на съвременната Когато говорим за активен начин на живот, се има предвид не просто движение, а научно обоснована, целенасочена физическа активност. А, защо темата е важна? Защото всъщност има статистика, която показва, че в международен план на годишна база над 500 хиляди човека на основата на остеопороза получават фрактури. Някои от тези фрактури, особено в областта на бедрената шийка, всъщност изискват сложно хирургично лечение, рехабилитация и дългосрочна грижа, което поставя под финансово натоварване здравните системи на съответните страни. Това, както и има и чисто човешка страна, която също е изключително значима. На тези хора се страдат от хронична болка, имат ограничение в подвижността. При тях има по-често социална изолация, депресия. Те губят самостоятелност и всъщност като цяло качеството на техния живот се влошава. Така погледнато, препоръката за активен начин на живот като подход за управление и профилактика на остеопорозата не е просто една здравна препоръка, то всъщност има голямо икономическо значение и представлява и социална отговорност. В този смисъл всяка подкрепа в тази посока на практика е подкрепа за конкретния, за всеки отделен човек и за общността, в която той живее. Възможностите за оптимизация на управлението на остеопорозата чрез активен начин на живот се търсят в цялостен базиран на проверени научни доказателства подход, като акцент се поставя върху физическата активност, върху хранителните навици, съчетанията между тях и при необходимост медикаментозна терапия. Тук при нас е госпожа Господинова, която с изключително удоволствие после във втората част ще дам думата да сподели своя опит практически по отношение на възстановяването при пациенти с остеопороза през двигателна активност. Това, което искам да кажа, е достъпно в широката популярна литература, че не всички упражнения са подходящи за остеопороза. Предпочитат се тези, които са свързани с съпротивление, упражнения с собствено тегло, също така такива за равновесие и координация. По отношение на идеята на двигателната активност е, че тя повлиява метаболизма и по този начин се подобрява костното здраве, а пък хранителните навици с тях се осигуряват изграждащи елементи, най-вече калци и витамин Д, които пък подкрепят реализирането на този процес. Медикаментозната терапия се включва тогава, когато е необходимо, разбира се, по лекарско предписание, когато е необходимо да се забави процеса на разграждане на коста или пък трябва да се стимулира нейното образуване. Това, което мога да кажа като допълнителна информация по темата, че не просто физически упражнения, не просто целенасочена нужно обоснована двигателна активност, но и пациентите трябва да бъдат
научени как да изпълняват правилно тези упражнения. А, и разбира се, да се вземат мерки за да не срещу падания. Другото, което е акцент в настоящата теоретична част, това са а, а, бариерите, предизвикателства, които възпрепятстват реализирането на активния начин на живот като подход за управление на остеопорозата. Те са свързани най-вече с страх от фрактури и хроничната болка. Също така има социални, икономически бариери, някои комуникационни недоразумения и пропуски, като например фокусирани върху медикаментозната терапия, се забравя да се каже, че всъщност начинът на живота е изключително важен. Или пък обратното, пропуска се да се подчертае, че между диагнозата на пациента и начина му на живот има много свързващи звена, и това са специалисти от различни сфери и на медицината, и на знанието изобщо. Това са диетолози, това са специалисти по физикална рехабилитационна медицина, това са лекари с специалност по ендокринология, ортопедия и травматология. Друго, друго предизвикателство, бариера, това са действащи такива разбирания, които вече търпят полемика и се възприемат като недостатъчно актуални, като например, че диагностициран човек веднъж с остеопороза трябва да има по-ограничена активност. Живота и практиката и научните доказателства показват, че всъщност ако това нещо се внушава на конкретния човек, на практика го лишаваме от позитивите от правилната двигателна активност. По отношение на бъдещите насоки за развитие, тук е важно да кажем, че те се търсят в интегриран мултидисциплинарен подход и иновациите в медицината, като акцентите са персонализирана медицина в смисъл на генетични изследвания, за да се намери, да се открият онези индивиди, които имат първоначално по-висок генетичен риск още в млада възраст. Освен това, тук са дигиталните здравни технологии в посока приложения мобилни, които предоставят актуални двигателни програми, представят правилния начин на тяхното ползване и ги адаптират спрямо функционалните възможности на конкретния пациент. Също така носими устройства за оценка на риска от падания, за оценка на двигателната му активност. Също така телемедицина, която позволява отдалечена свързаност с специалисти от различни клинични специалности, и други новости, в които се търси прогрес. Това са създаване на нови методики за двигателна активност, само че те всъщност, за да се оптимизират протоколите, ще бъдат необходими и допълнителни изследвания. Освен това, акцент се поставя и върху интегрирането на психологичната подкрепа, тъй като тези хора са голямата си част, диагностицираните с остеопороза, имат страх от движение и фрактура, имат и социална изолация, трябва да се поддържа високо и мотивацията им за активен начин на живот. И с голям акцент искам да поставя върху образованието и общественото здраве, които всъщност са под формата на инициативи, които популяризират активния начин на живот като подход за управление и профилактика на остеопорозата, като форми на партньорство между училища, здравни структури и местни общности за създаване на среда, която е безопасна за движение на хора от различни
възрастови групи. Обобщавайки това, което казах, до тук можем да кажем, че остеопорозата е едно заболяване, не е задължителна, как да кажа, не е задължително да ни се случи в процеса на остаряване. Това е едно заболяване, което може да се забави и управлява. Освен това, активният начин на живот, дефиниран като целенасочена научна двигателна активност в съчетание с рационално хранене и при нужда възможностите на медицината, е един ключов подход, който е най-голямата възможност на нашето съвремие относно активния начин, относно пътят към здрави кости. Може да се каже, че всъщност това е една групова отговорност, която започва от избора на отделния човек през експертизата на медицинските специалисти и подкрепата на семейството и общността. И така погледнато, ако се преодолеят предизвикателствата, бариери и се реализират иновативните възможности за управление на остеопорозата, тенденцията това заболяване да се увеличава и да се увеличава броя на хората с фрактури на основата на остеопороза, би могло да се обърне и да се постигне едно по-добро качество на живот. Относно практическите примери за ефективни работещи решения, свързани с остеопорозата, искам да кажа, че всъщност сега на 20 другия месец е Световен ден Световен ден без остеопороза, което традиционно през годините назад е причина за много безплатни и платени инициативи, свързани с популяризиране на профилактиката на остеопорозата, първична, вторична и третична. Освен това е важно да се каже, че всъщност в България има българско дружество за остеопороза, остеоартроза и ревматични болести. Неговия председател е доцент Петранова, която работи в УМБАЛ Света Ана. Това е окръжна болница тук в София. Тя може да бъде намерена, може да се поиска съдействие, насока, консултация, т.е. от най-компетентния и знаещ човек може да се поиска съдействие. По отношение на пациентските организации има такава жени без остеопороза, които една от идеалните им цели е да превърне профилактиката и лечението на остеопорозата в национален приоритет. Важно е да кажа също така, че да, в интернет са достъпни различни центрове за диагностика и лечение на остеопороза. Тях няма да ги цитираме, но искам да кажа, че при нас по отношение на иновативни двигателни методи за лечение с движение, така се откроява Остеостронг и техния управител госпожа Господинова след малко ще покана да се включи. Тя е тук, уважи ни с присъствие изключително и благодаря. Искам да кажа също, че по отношение на диагностиката на остеопорозата, да, тя е с образно изследване, но също така в Александровска болница, в Централна клинична лаборатория, има специализирана програма за лабораторни изследвания, свързани с остеопорозата. Пак там от 2011 година в отделението по клинична фармакология традиционно се прави определяне и мониторинг на витамин D статуса на организма по класически начин, но има и разработен и внедрен метод за персонализирано определяне на необходимост от допълнително външно приложение, определя се оптимална доза и се осигурява динамичен мониторинг, което е ценно да се знае. По отношение на
а, платформите за телемедицина много са, но на български такава свързана с рехабилитация от отдалечени разстояния. Така се откроява PlayReha. В нея има и травматолози, и специалисти по физикална и рехабилитационна медицина. А, Последното, което искам да кажа, преди да дам думата за обсъждане, всъщност в Е-здраве, електронното здравно досие, модула Здраве дългосрочна грижа е допълнен отскоро с здравна библиотека, където темата за двигателната активност в различните възрастови групи е много добре застъпена, където се говори за здравословно хранене и това е една информация, която всъщност не подлежи на коментар. Тя просто е правилна и е хубаво да се спазва, за да се радваме на добро здраве. И сега се надявам, че с всичко това съм създала една хубава актуална основа за споделяне на знания и опит. Давам от сега думата на госпожа Господинова. Много ви благодаря за това, че дойдохте. Да. Извинявайте, просто си смените местата. С най-голямо удоволствие. Здравейте, аз бих предпочела, да, казвам се Грагана Господинова, ние със съпруга ми сме хората, които докарахме Остеостронг в България, защото тя е световна фирма на франчайз принцип. Докарали сме го тук, защото аз самата страдам от остеопороза. Съпруга ми имаше болки в коленете и някакси ми се иска много да... Аз ще допълня само две-три неща и другото нека да говорим. Не искам да е лекция. Ако искате лекция, сме на разположение наистина да обясним и какво е. Ще кажа и няколко думи за остеостронг. Статистиката, която споменахте за около 450-500 хиляди болни в България е факт, но има още поне толкова, които не са диагностицирани, защото просто не са справили изследването. За съжаление, ние в центъра имаме доста пъти. Там и идват поради, примерно, болки и като им задам въпроса, изследвали ли сте костната пътност, се оказва, че изобщо не са или изследвана преди 5-10 години това заболяване не е проследено. Иначе всички губим костна плътност. Да, с различни темпове, средностатистически ни губим по 1-2% костна плътност на година. Вече много други фактори има, които могат да увеличат костната загуба. Това са и ендокринни проблеми, недобре освояване на, защото ние хубаво пием минерали и витамини, обаче дали ги освояваме, това вече е съвсем друг въпрос. Липсата на физическа активност, диетите, не здравословното хранене, а диетите също увеличават много също костната загуба, защото ние даже да мигаме, на нас не трябва калци. И ако не го намери в тялото си, докато гладуваме, той ще го извлече от костите. Другото, което е, аз се записах тук само какво да допълня. Счупването не е толкова страшно. Залежаването при възрастни хора е страшният фактор, за съжаление. Тогава вече и риска от смъртност е доста висок. Задавайте въпроси. Нека да разкажем малко повече Какво за е остеостронг, всъщност. Добре, остеостронг е една патентована система от 4 роботизирани уреда, където целта ни е с краткотрайни, интензивни натоварвания. Вие споменахте, нали, съпротивление, но на костите им трябва натоварване, защото ние имаме стотици рецептори в тялото, които отговарят точно за това какво натоварване поемат и когато е по-високо, те градят здрава костна тъпка, включват защитната си реакция. За съжаление, в реалния живот това е гениалното зад остеостронг е, че хем можем да прилагаме натоварване, хем е по абсолютно безопасен
начин и винаги под наблюдението на терапевт. Това вече наистина е цяло на друга презентация. Какво натоварване, защо, колко, но това са уреди, които дават възможност. Ние сме имали доста лекари, които са идвали тук и те много добре знаят, че това е начина за регенерация на костната тъкан, но те самите казват, добре, как да кажа на една дама, която е пред счупване, отивай в фитнеса и дигай тежести. Нали, защото това е невъзможно, риска от счупване е сериозен. Моля, задавайте ми въпроси. Или дайте да си поговорим. На вас на сроката. Кога и кой е подходящ? За нас. Да, в случая да, в контекста на това да Да. почваме. Най-хубавото е, че нямаме никакви ограничения. Т.е. ако имаме ограничение минимална височина, т.е. хора, които са високи повече от 1,55-6 см, и вече оттам нататък възрастови ограничения нямаме. При нас най-възрастната дама е на 84 години. да. Така че остеостронг не само регенерира коста, а помага и на дълбоката мускулатура. Там, където сме най-силни и най-бързо се случва, е стойката и баланса. Нали? Това са едно от първите неща. При остеопорозата това е другия проблем, защото с едни големи букви пишат внимавайте да не паднете и да не се чупи. Нали? Никой не иска да пада. Това става, когато имаме недобър баланс или недобра стойка. Дълбоката мускулатура е изключително важна, за да седим в изправена позиция, да нямаме болки. Чрез това остеогенно натоварване, което правим на тези уреди, или включваме естествената адаптивна реакция на организма сам да изгради здраво костно вещество, т.е. побутваме всяка седмица, защото при нас следва един път седмично за 10 на минутки, което е най-хубавото, остеобластите да ги активизираме, докато обърнем въпросното съотношение, за което говорихме. Всъщност, това, което аз видях, тъй като дойдох с една възрастна жена, случайно срещнах по пътя, докато ги намерих, много се впечатлих на 80 и няколко години, двете отиваме заедно на едно и също място. Това беше много така. Това казах. Да. Но това, което ме впечатли, две неща. Първо тя ми каза, не само казва, аз дъщеря ми ходи там, и освен това, сега съм си платила абонамента за 6 месеца, обаче казва, ще преценя дали да си го удължа, като и да си го изследвам, да си изследвам костната плътност, но те казва, по никакъв начин не ме ограничават. Аз мога да отида където си искам. И като установя, че всъщност имам напредване, смисъл имам възстановяване, всъщност това е причина, че системата работи. И да, на мен това ми се отразява добре. И аз просто сега изслушам и много се впечатлих от цялото това говорене. Впечатлих се, като влезнах в Лозенец, бях във вашия център. И видях там онази стена, където някои пациенти, това е изключително мотивационно. Сега госпожа Панева е психолог, тя може много да каже по темата, ама аз съм впечатлих, аз не съм психолог, лекар съм. Но как бяха така написали диетата, каквато са спазвали и колко била костната плътност, колко време, колко станала, това като го четеш, като го видиш, че човек го е написал, не машина, и почва да ти става, гледаш едни хора на различни възрасти, и някои от тях не са в синилна не е синилна остеопороза, това си е, нали, те са в фертилна възраст, само че като се отворят медицински учебници, почва на човек да му става ясно, че всъщност то не е задължително да си в менопаузата да развиеш остеопороза. Той има твърде много и различни заболявания в различни насоки клинични, където като ти се случи, всъщност ти седи риск от остеопороза. И тук, понеже тя така разговор, обаче в разговора, така да кажа, излезне един нов учебник, той вече не е много нов, защото, да кажем, от 4-5 години го имам на Пловдивската катедра по вътрешни болести, който
Всички се отказват от хонорари и го подаряват на студентите си. Просто много впечатляващо, много човеколюбиво. И там има един едноминутен тест за оценка на риск от остеопороза. Ако си отговорил с повече от един път да, така, и като почнеш да го четеш, и то просто ти идва да отговориш не два пъти, някой път и трети път ти идва да кажеш да, защото вътре са написани някакви неща и наистина една минута, докато го изчетеш от началото до края. Сега казвам го не за да стресирам някой, но всъщност тогава ми стана ясно, че всъщност тя остеопорозата не е само възрастово обусловена. То си има Със много, сигурност не. има си много други причини да си мислиш за остеопороза и да се страхуваш от нея. Още повече това е тих процес. За съжаление, имаме 16-годишно момиче, което е с остеопороза. Да, естествено, там има хранителни и метаболитни нарушения, но все по-млади и по-млади хора поради нездравословния ни начин на живот започват да страдат от това заболяване. Много са фактори, които могат да увеличат костната загуба. Наистина, със сигурност това, което говорихме, не е задължително да стигнем до остеопороза. Все пак ние сме милиони, около 1 милион само имат такъв проблем. Но наистина лекарства, много голяма част от лекарствата, химиотерапия, кортикостероиди, оказва се, че в голяма част от лекарствата си има кортикостероид, без ние да знаем изобщо какво приемаме. Както казахме, липсата на физическа активност, наследственост и много, много, много други фактори има, които могат да увеличат. Аз, когато разбрах, че съм т.е. аз не бях с остеопороза, на 47 години, абсолютно случайно покрай остеостронг, ми направиха това едно ехографско изследване, банички, в които слагаш кръчето. И ми казаха ти според нас с намалена костна плътност, което за мен беше шок, защото малко преди това бях чула, че ето сега да реша да родя, всичко ми е наред. Тоест аз се чувствам млада и здрава. В един момент ме изненадват, че имам такъв проблем. Тогава бях с остеопения. Година и 6-7 месеца след това аз вече бях с остеопороза. Тоест, аз не знам какво се е случило в организма ми, ендокринно, COVID, който изкарахме 2-3 пъти, нямам представа какво е, но при мен не беше 1-2%, със сигурност костната загуба беше много голяма. Може ли да ви попитам, защото вие имате опит, аз би трябвало да имам знанието, но да кажем, че този човек не може всичко да го знае ето така на прима виста. Сега отскоро открих за себе си, да кажа, лекарът, при който мисля да ходя в животна профилактика, той е интернист. Тя профилактиката може да бъде в смисъл да те предпази да се развиеш от някакво заболяване. И всъщност той се е заложил в пациентското досие 2 пъти в годината на 6-месечна база да се прави задължителните изследвания, които да ти дадат една обща представа какво ти е здравословното състояние. В този смисъл, вие запозната ли сте, чела ли сте го това нещо в дълбочина на колко? На 6-месечна база ли е хубаво да се включи това изследване за... Кое е точно? За кръвните изследвания, които се следим? За самата диагноза. По-скоро за кръвните, според мен. Да, те има няколко вида. Декса изследването или остеодензитометрията. При проблем, ако вече сме установили, че има някакъв проблем, на година, година и половина, иначе на 2. Да, първия път е добре да там, за съжаление, ние дамите имаме доста дълъг период от предменопаузено, менопаузено и след менопаузено състояние. Все по-често в предменопаузения период започва да се появяват проблемите с костната плътност. Да, кръвните изследвания са изключително необходими. Витамин D, калция, задължително трябва да се проследяват, даже и на по-кратък период. Има и едно ново изследване, което се казваше Beta Cross Lab, където мери точно... Да, не е ново, да, но то дава една добра картинка какво се случва в тялото и какъв е риска, нали, съответно да развием.
Витамин D е изключително важно да се приема. Много хора погрешно смятат, че като вънка е слънчево, няма нужда да приемаме. Но около менопаузата, общо взето моята докторка ми начерта, някъде там по средата, като почна да падат естрогена и прогестерон, се получава много хубаво хиксче и от нищо не достига до кожата, така че ние целогодишно трябва да пием калция какъв е в кръвта. Аз, примерно, доста дълго време бях с над допустимите или там граници, като референтните стойности калция, което не е добре. Това значи, че калция е в кръвта ми, а не отива до костите. Да, защото той има три варианта. Едното е да се отиде на мястото. Идеалният вариант, естествено, да влезе в костите. Втория вариант е да остане в кръвоносната ни система под формата на кристали. И третия е да отиде пак в костите, но под формата на шипове. Така че К2 също е изключително важно, за да пренесе, да направи връзката. Да, колкото по-често се следим, защото и нашата цел е да стигнем до превенция. Да идват хората, за да се погрижат превентивно за костите си, а не когато има проблем, защото при нас наистина 85% от чиновете имат подпрения. Имаме и задържания, защото наистина, ето аз примерно казах за моята костна загуба, прибавено и менопаузата, в която съм вече 3 години. Ако не беше остеострон, казвай, че сигурно ще да съм пред счупване, но аз в гръбнака задържам, но пък за сметка на това в тазобедрената става съм в младежката кост, в зеленото. Тоест ние се повлияваме много, да, нали, там съм в здравото, така че никой не може да каже как ще се повлияе организма, в каква степен, какво се случва друго през това време. Читай нещо от тези. Не, тук е пенсионер. полете. Видите ли става някъде тук ми дава навигация. Знаете ли къде? Не, аз Не, не съжалявам. от читалище отец Паисий. Читалището като се качите по първата, не направо, а в дясно, така една стръмна уличка, на втората пряка в дясно и там ще попитат. Смисъл, горе, посуд. Не по стълбите. Значи улицата, стръмната улица, Да. тя е Кирил и Методи, по нея първата не, втората пряка вдясно. И около 200 метра ще го... Добре. Благодаря ви, много извинявайте. Всичко хубаво. Така че нищо не е панацея, нито лекарствата дават 100% гаранция. Нали, аз затова казвам, 85% от членовете ни се подобряват. Даже имахме вчера случай, изключително щастливи сме, дама, която приема поради друго заболяване. Тя дойде с остеопороза, наложи се поради друго заболяване да е 5-6-7 месеца на кортикостероиди. И въпреки това, тя успяла да подобри костната си плътност от минус 2,7 на минус 2,5. И естествено имаме и единици са, но има случаи, в които въпреки това продължава костната загуба, но там имаме един хубав дълъг списък, който ги праща на какво да изследват. Да, тук е всъщност, ако мога и аз да вмъкна нещо, нашата основна цел наистина е превенцията. Ние работим съвместно с лекари от всякакво естество, ревматолози, ендокринолози, дори акушер-гинеколози, ортопеди, травматолози и също така колеги, кинезитерапевти, рехабилитатори, лекари по физикална медицина, т.е. остеостронг в никакъв случай не изключва останалите от всички тези останали неща. Всъщност работим съвместно и резултатите са изключително добри. Да, наистина. Нашата цел е да стигнем до превенция, хората да се погрижат за здравето на скелетно-мускулни, защото в крайна сметка това не е основата. Ако тя не е здрава, като една сграда, колкото и да е красива отвънка, ако отвътре основата не е добре, при първото по-сериозни метеорологични ще се случи. Дали може да допълни на мотивацията, в смисъл за менталитета, така иначе на българина, когато все още не е пациент, защо да го прави?
Тоест, какво може да му е сигнална лампа? Нали, те се вика ясно, че една вече е фрактура. Първа фрактура е индикация, че И то вече има проблем. повишено внимание. Да, Да. въпросът е какво друго може да мотивира. Еми същото, което и ви казахте, образование по различни канали и ако можем да стигнем наистина до училищата, да ги научим първо на физическа активност, защото те наистина трябва да се движат. Поколението, което расте, аз имам 26, сега ще стане 27 годишна син и 18 годишна дъщеря. Сина ни в даден момент се събуди и почна да се грижи много за тялото си. Дъщеря ни още не се е събудила. С много мъки сега почна някакви танци, но физическата и активност е много, много ниска. Тези телефони и устройства изключително много ги закотвят. И въобще професиите не са сега. Значи, сталата статистика там с двама активно спортуващи, така че... Браво, Има добре. да Радваме се, да, наистина. Това е целта, наистина да почнем да ги образоваме. тях, как че те вече са в студентските среди, е това. По-голямата част е привлечена и наистина е по-изкушаващо интеракцията и нещата, случващо се в социалните медии. Абсолютно. Тоест, деца вика, да, тук това не е толкова привлекателно, още повече изисква усилия. Да, точно това е. Ние имахме друго детство, не разполагахме с тези устройства и ти като не искаш да седиш вкъщи, излизаш на улицата и си ще намериш някой приятел. Ние не искаме после да се прибираме, да. Си юната ни бираше. Абсолютно. Да. Така че, за съжаление, те не само децата, ами и ние, самите младите хора, професиите ги преподават все повече към бюрата, към мониторите и болките. Нали, не коментираме в момента остеопорозата, въпреки че това е темата. Нали, болките са... Добър, с какви лесни неща можем да почнем в ежедневието на един, примерно, човек, който има някаква фамилна обремененост или все пак е имало детството други някакво вече изключване. Периодично изследване със сигурност е първото, за да може да се проследи. Смисъл, Хранени. Хранене. Хранене, Абсолютно, да. движение. лично това е... Ми дори да не е наднормено, нали? Да. Това пък е все пак, нали, как И това казвам, уврежда много и ставите. допълнително. Да. Да. Защото обичайно забелязвам, нали, ще ми извини дамската аудитория на по-зряла възраст, нали, усещаме се, че трябва да не товариме костите в една възраст, в която вече сме ги товарили десетилетия. Имам предвид с килограми, с това, че те, на смисъл, трудни. На удобните обувки също са другия ми въпрос, нали, в смисъл и това, че някой ги е срам да носят. Грозни обувки. Грозни, казвам в Ми то в един момент им се налага, за съжаление. За съжаление, Да. даже вече и медицината е малко пресилна. За И съж... срещата с физиотерапевт Да. вече е крайна. Ами то, за съжаление, наистина костите и мускулите са като скачени съдове. Нали? Когато с времето костите ни отслабват, ние колкото да се опитваме да тренираме, няма как да имаш силна мускулатура върху слаба основа. Примерно Штрауса не може да вземе мускулатурата му, да я сложим върху едно пиленце и да му кажем бягай. На втората крачка той ще се щупи. И това е естественото остаряване, нали? Приближаването на костите. Така че храненето, мисля, че вече е семейна среда, ама и училищата трябва да се погрижат малко, защото с тези будки около тях, които предлагат какви ли не боклуци, е много трудно да накараш детето да яде правилните неща. Но когато в семейството се хранят по този начин, примерно дъщеря ни в даден момент беше с някаква кожна алергия. И тогава една докторка мирна праха и му посъветва да направя кръвен тест. Защото каза, аз ще изложа диагнозата атопичен дерматит, обаче това не е диагноза. Нали? Ще мажем с разни мазила, но това е отвътре.
Като отидахме, направихме изследванията, ние подложихме на режим. Трябваше много групи храни да ги изключи за 6 месеца, други за една година. Говоря за дете, което беше на не повече от 11 години. Тя знаеше много добре как да се храни, по-добре и от нас даже, защото давахме на приятели списъци, като ходи на гости. И на много рождени дни, като сложат пици, бомбони, пасти, тя казваше, аз това не го ям. Защото и беше обяснено, че това е за нейно здраве и че ако иска да я сърби и да лекуваме след това. Ама ето, понеже ви попитах по тебе за мотивацията. Когато има кожна изява, винаги има мотивация. Когато има бръчки, има мотивация. Нали, защото те бръчките също са изява на естествения ход на стареенето. Нали, ама протрузите и херените, примерно в тялото, докато не дадат индикация, не мислиме за тях, защото не ги виждаме. И така сме устроени хората, да. за съжаление. Но мотивацията по отношение на храненето, тя не е само в тази насока. Тя е доста по-глобална, свързана с смисъл. Целият статус на организма за това да функционира Абсолютно. с норма. Просто от всички страни хората. Виждам, че наистина все повече и повече хора се стараят да образоват. Примерно диетолози вече има много. Тук вече телефоните помагат. Инфлуенсъри има много, които по същия начин, нали, промотират правилния начин на живот, правилното движение. Повечето пациенти жени ли са? Защото там е по-голяма мотивация. Знаете ли защо? Защото около мотивацията дига се един червен флаг. Всяка добре образована дама знае, че около менопаузата при нея ще се претърпят някакви промени и почва да се грижи по някакъв начин. Поне отива да се изследва, поне знае, че трябва да се храни, да взима някакви витамини. Все някоя приятелка я съветва. Мъжете не си обръщат внимание. Вие изследвали сте се за А статистиката никак не е добра. Всяка пета дама е застрашена от фрактура и всеки трети българин обаче. Просто те нямат този флаг, който ние имаме. Това децата ни порастват и ние вече почваме да намираме време за себе си. И тогава искаме да се погрижим ето за бръчките, за движението, за костите. Но като цяло аз ще се вмъкна като един млад родител. Според мен личният пример е основен, за да може наистина, докато детето все още е подрастващо, да поставиш някакви граници относно храненето най-вече и движението. Но определено личният пример на родителите са основополагащите за всичко това, според мен. Да, защото ние родителите, модерните в момента, отглеждаме децата си, за да можем да седнем ние да пием кафе. Детето и не можем да тичаме след него. Нали? Трябва да се видим с приятели. Седи тук на стола, ето ти телефона и приключва. Защото да бягаш след дете и да му отделиш наистина 2 часа то да играе с приятелчета, значи, че ти нямаш лично време. Оттам тръгват нещата. Радващото е, че все повече решаваме, че трябва да се поразходим с децата си по планините. Да, така е. Аз това казвам, че мисля, че хората стават все по-образовани. Вече много млади хора са дечица да ходят по Витоша, защото почти всяка събота съм, когато не съм на работа, съм на Витоша. И много млади хора вече. Почнаха да обръщат внимание. Много семинари се организират за здраве, за жени с проблеми. Това образова хората и те започват да се обръщат наистина внимание и се надявам наистина да станем едно по-здраво общество, защото наистина държавата харчи, нямам представа, милиарди за лечение на последствията, а не за превенция. Вие искате ли да ни кажете нещо, защото организаторна култура много широка и много възпитани съм на зависи. Прекрасно. Се движих до 57 годишна възраст, водих класове по аеробика. Лошото е, че при критическата възраст, нейния финал, започнаха да се трупат болест след болест и затова съм
пациент от местния доктор Пенчева. Въпреки това, че никога не съм пила, не съм пушила, движила съм се активно, кандидат спортна гимнастичка, кандидат майстор на спорта. Браво на вас. Първия курс за инструктори по аеробика завърших и казах до колко години водех. Но за съжаление, ето, всичките тези неща на мен са ми дълбоко познати и от общата култура, която трупам през годините, и от образованието си, но нямам щитовидна жлеза, т.е. няма витамин D. Поемам го като таблетка. Наскоро си направих изследванията и на калция, и на витамин D в норма са, въпреки че... Какво значи норма? Извинявам се, че ме прекъсвам. Стойностите бяха там в референтните стойности, не мога да ви кажа точно там. Трябва да е в долната част на референтните стойности, а в горната. Тогава Така, сме добре с докато при витамин D. мен витамин D се оказа в долната част, някъде 1-2% над това. И така нататък. И а, последното изследване, което направих на скенер, се оказа, че вече имам и деформации по целия гръбначен стълб, остеопороза в начална степен, кифоза начална степен и сколиоз. Аз активно спортуващата с съвършено деформиран гръбначен стълб. Така възпитах моите деца, така съм учила моите ученички години наред на здравословен начин на живот и активен начин на живот. Не им приемах обяснението нямам време. Моя отговор е нямаш организация на време. Винаги имаш ли желание, можеш да го постигнеш това нещо. И след 57 години аз съм типичният пример за нарушена двигателна активност. Така се случиха нещата, че времето ми за спортуване друг ми го крадеше и аз малко по малко спрях да се движа и станах една обездвижена жена в лошата възраст 58 и вероятно това също спомогна за заболяванията. Диабетик съм, от тук също се водят до тези неща. За съжаление, събрах една дълга номенклатура от заболявания. Знам всичките тези неща, опитвам се сега поне да се движа 10 000 крачки дневно да правя, засичам ги и си ги набаксвам вкъщи на място, ако трябва, за да постигна този ефект поне. Но като разбрах за тези промени на прешлените на гръбначния стълб, и аз съм от тези, които се изплашиха. Дали да се движа, дали да не се движа, защото от 5-6 години играя, аз се смея, бабешка гимнастика, нали, тази вкъщи, не да е аеробика, малко танцувам, малко изправителна гимнастика и малко гимнастика за заболяванията, но вероятно няма да е достатъчно. И така, тъй като говорихте за възпитанието на семейството, имам вече големи внуци, аз съм възпитала моите деца, те възпитават техните и аз също спомагам, но околните, улицата, училището също много водят до изопачаване на това. Вкъщи те спазват това, което се казва, всички спортуват, нали, това е едно на ръка, но по отношение на храненето, целият ден нямаме контрол на децата. За съжаление. За съжаление е така. И като говорите, че от училищата трябва да започне, да, и както си говорихме с доктор Пенчева, Спортната академия готви спортните специалисти, основният фактор са те. Ако не сте го направили, свържете с тях да наблегнат специално заради остеопорозата, защото има много деца с гръбначни изкривявания, но вече няма. Едно време имаше школи по лечебна физкултура за гръбначни изкривявания, вече няма такива в училищата. Това нещо да се засили, да се намерят дали ще са български или европейски пари, да се възстанови или под някаква по-съвременна форма да им е интересна на децата, за да Но за нас е така, защото примерно ние имаме леги в много държави и в Швеция скоро едно от проучванията, в които участва остеостромът на Каролинска институт, доста престижен, е да сравнят тяхните програми с остеостром. Нали, какви резултати постигат. При което аз питах, какви са тези програми, какво изследваме, нали? И те казаха, че имат задание, вече като
точно в този период, около 50 години, в които трябва да се погрижат за себе си, имат места, където да отидат и да е с физиотерапевт, да правят съответните упражнения, костини, набирания, аеробики, гимнастики, съобразени с възрастта и с състоянието им, разбира се. И това не е на едно място. Това е национална програма, за да могат дамите да имат двигателна активност. Да. Тоест проблема е доста по-глобален. Нали? Със Не е сигурност само не е само нашата лична информираност, със сигурност има нужда от популяризиране на превенцията в държавата, защото обикновено на Гери може много мрази да казвам тази дума, но ще я използвам. Българския менталитет, защото това е факт, но спорим, българина винаги чака да стане късно, за да потърси решение на проблема си. Не само от здравословно естество и като цяло. Така че наистина трябва доста информираност, както Не мисля, че това, българския което... само Но, български. да, но по В цял принцип... свят хората, когато работят и фокуса им е в даден момент върху бизнеса и всички други неща са на заден план, ето ние не намираме време за себе. Имате ли така визия? Много приятен диалог се получи. Понеже всъщност аз ги инициирах тези беседи, в тях се изказвам като лекар, но аз всъщност съм специалист по физикална и рехабилитационна медицина и както и да го завърта, след така го гледам, като специалист по физикална и рехабилитационна медицина. А пък вие, вие като хора, които имат знанието и дълбочината на лечението с движение, всъщност винаги водите до много позитивни, значими промени, когато нещо в терапиите, които специалистите по физиотерапия назначават, ако към тях се добави кинезитерапия, винаги значима е генерално много по-голяма промяна. В този смисъл, имате ли някакво предложение следващия месец, в края, последния вторник на другия месец, някаква такава тема, която пак да е така за широка допирателна, защото лечението с движение, ако 100 пъти го изговорим под различни форми, може би някак си да ще му стане рефлекс на някой, че то пък било важно и било хубаво. Така че... Да, със сигурност. Аз не знам каква е датата, но ако аз не успея, Вики, мисля, аз че мога да също се може включа. да Няма направи една презентация. Ами като тема може болки да засегнем. Болки. Болки, Ами като цяло болки естество. от всякакво естество. Ето с това, което Хронично. говорихме, обездвижването и... Като цяло, дори болки след ендопротезиране, примерно на коленна става или тазобедрена става, включително имаме и такива хора, които ни посещават. Имаме клиенти, които са с протрузи или дискови херни, които също вие споменахте. Всичко, Така което че сколиоза, кифозата имаме най-вече, доста- тя се повлиява не сме, изключително да. бързо, защото когато мускулатурата се стегне, тялото се изправя и междупрешените пространства се освобождават, дисковите хернии се резорбират, стига да може наистина. болката. Ще го формулираме по-гладко, но да, болката ще бъде акцента на... И ще трябва да поканим анестезиолози тогава. Може болка, стойка също, Неврози, така че Стойката, да, стойката стойка, са баланс, добре, да. също това пак са фактори, които не касаят само остеопорозата и като цяло ежедневието ни. Ние, ако имаме нарушен баланс или нарушена стойка, това измества центъра ни на тежестта и оттам нататък следват доста промени и неприятности Да, за мозъка ни има доста компенсаторен механизъм. Болили навляво, местим надясно и влизаме в една такава... Да намерим пресечната точка между болката и лечението с движение, в случай лечение с положение. Става! Як смисъл.
да лежиш, да си повдигнеш кръчетите и така да ти веднага гърбът се... Да. Има много специфични неща. При Чудесно. възрастните хора много работи. Майка ми се смени тазобедрена, става, вече ходи на топчета, тя е суетна. И браво. 3 месеца, дето се казва 3 месеца, оперираха си така и всичко тръгна. И сега вече на топчета ходи. Изобщо не говорим за помощно средство, ходи като на манифестация. Но вкъщи има една швейцарска топчица и като почне да усеща така дискомфорт, тя си е научила урока, тук я научиха в СБР здраве банки. Поставя топчицата, подига кръцете на нея, така няколко часа си почива и след това, като много може пак да се сложи топчицата. Лечението чрез положение е ключово, така че да. Той при нас е доста мързеливо, нали, като укрепваме. В смисъл, да, правим някакви усилия, но те са толкова кратки, че изобщо не се усещат. Да. Упражненията, които трябва да се правят при остеопороз. Не, всъщност ние не правим упражнения, които са със собственото тегло или просто гимнастика. Всъщност ключови при нас са тези уреди, за които ви споменахме. Те са 4 специализирани роботизирани уреда, които всъщност няма да вниквам в дълбочина, просто накратко ще обясня, че тялото е поставено в такава позиция, която е изключително щадяща и безопасна, но пък е подходяща да се натовари по най-добрия начин и да започне всъщност тази активация на остеобластите и регенерацията на Ние не правим костната. упражнения. При нас идва наистина, правят се едни на място, трайни, да, краткотрайни. Това е на адреса, който Два адреса имаме в София, в Хиподрума и в Лозенец са ни адресите, като нали, вече вътре имате брошурки, ако желаете може на място, защото така и да ви говорим. Общо няма да добиете представа. За да добиете представа какво е остеострог, трябва цяла презентация ние да изнесем, за да възпознаем какво. Винаги съм ходила на топчета и вече с годините казвам, трябва да намаля малко, защото нали, имам проблем с стъпалата. Викам, ще намаля малко. Обаче чувствам, че като почнах вече да ходя без топчета, стойката ми се измени. Просто едно навеждане, мъча се да се изправя и вече чувствам болка тук. И викам, по-добре ми беше, когато ходих на топчета. Ами това се случва с това, как сега вече просто центъра на тежестта се променя, защото вие така сте свикнали. Ние точно тази 84 годишна дама, която беше, и тя точно това каза. Аз цял живот съм ходила така, вижте, тялото е леко напред. Обаче аз слизам на топчета, ама то се седи напред. И трябва време, нали, и упражнение, за да може да се върне центъра на тежестта. Между другото, извиняйте, че ви прекъсвам относно тази 84 годишна дама. Когато аз стартирах работата си в Остеостронг, всъщност я видях за първи път. Бях учудена от това, че има такава жена на такава възраст там, но и не изглеждаше на тази възраст. Не изглеждаше на тази възраст абсолютно, но самата и стойка беше тъжно така изключително прегърбена, но след 2 години, в които бях в майчинство, след като имах възможността да я видя отново, видях един много различен човек, с самочувствие, с изправена стойка и наистина това ме накара да се усмихна и да видя, че има огромен прогрес. Как стойката, ние като се изправим, виждаме света по съвсем различен начин. Едно е да си гледаш обувките, съвсем друго е да се изправиш и да гледаш напред. Хормон щастието се облича. Стойката е изключително важна. Ние доста я подценяваме, нали? Но стойката е важна. Имаме и дама, която не можеш пък да диша, защото нали, когато се приведеш напред, свиш раменете по този начин, тя толкова години е изкарала в това, че в момента, в който почнаха да й се стягат мускулите и тя да изправя стойката, вика, хора, мъчите, ма не мога да дишам, болят ма дробовете. Нали, те се отварят и се разгъват наново. Абсолютно. Да.
Много ви благодаря за хубавата Ние беседа. също. Много ви благодаря за свободния разговор на тема разни, свързани с как да остаряваме красиво и щастливо. Благодаря за идеята за болката. Имаме си телефоните, имаме си имейлите, имаме тази Viber група, да са се включили, да успели някой да ни Ако гледа. не, ще пуснем запис. Много моля, Разбира изпратете се. този запис, за да може да се види. Това нека остане архив, нека бъде начало на едно вълнуващо преживяване, на един процес на тържество, на високия дух, на усмивката, на високата жизнена енергия. И нека за живота си бъдем примери за тези, които растат и искат. Остаряването не винаги да се свързва с страдания, мъка, сълзи, а да има усмивки, радост, топлина, щастие, хубави неща. Много Ние ви благодарим. И аз ви благодаря на всички, на вас за поканата, за новите знания, които дадохте. Благодаря. И